Здравейте отново с мен Иво и Неда. Вие сте с Healthy Morning и нашият втори гост, професор Андрей Чорбанов, който е ръководител на департамент имунология в Института по микробиология на Българска академия на науките. Още няколко думи за неговата визитка. Завършва биологическия факултет на Софийския университет, специалност биотехнология, генно и клетъчно инженерство. Защитава и докторска дисертация, а съвсем отскоро е и професор. Здравейте, професоре. Здравейте. Как сте? И сега ще ни кажете, защото наистина от съвсем скоро сте професор. На каква тема? Малко над две седмици съм професор, професор по имунология. Разбира се, аз се занимавам с конструиране на различни биологични молекули за терапия на автоимунни болести и ваксини. Ще кажем още нещо любопитно за вас, че се занимавате с художествена фотография, печели сте няколко конкурса, освен това и пишете стихове. Нали така? Да. И три издадени книги имате. Да. Аз, между другото, видях и скоро в социалните мрежи се завъртя едно ваше последно стихотворение. Откъде черпите вдъхновение? Нали много далече от професорската ви степен? Те нещата са свързани. Всъщност последното стихче от 3 часа през нощта беше качено, защото тогава го написах. Мисля, преди няколко часа, но причината за това е, че понякога, когато човек е много натоварен с научна работа, която действително изисква страшно много като концентрация, е хубаво да намери хоби, с което да се разтоварва. Трябва да кажа, че много от сериозните учени по света имат изключително много хобита, занимават се с страшно много неща и това по-скоро им помага в работата, обогатява ги и така дава много по-широки насоки на развитие. Някои от вашите книги, Пеперуда се казва една от тях, Всичко е любов, Приказни истории, все красиви имена. Каква е аналогията с ситуацията в момента, COVID-19? Аналогията е никаква, но по-скоро е един абсолютен противовес. Любовната лирика е нещо, което може да остане дори в най-тежките ситуации, в моменти, в които хората търсят път към себе си, трябва да намерят своята идентичност, да разберат дали трябва напълно да се съгласат с всичко, което се случва в техните страни, в живота им, или да намерят начин да сложат нещо като противовес на всичко това. В тази връзка, вашето мнение за COVID-19. Ще премине ли скоро и ще има ли ваксина? Скоро. Дали ще премине скоро, зависи от държавите, колкото и да е странно, а не от вируса. Като такъв, даже последните месеци чух, че на вируса му бяха вменявани много, много качества. Подъл беше потаен, невидим враг и прочее. А вируса е парче молекула, която просто се реплицира. Ако държавите се затворят напълно, епидемията ще продължи много по-дълго. Много повече време ще трябва да премине през всички хора, а вируса ще свърши тогава, епидемията ще свърши тогава, когато вируса премине през всички хора. Има едно условие, разбира се, ако успеем преди това да сме готови с ваксината, която да помогне, само че има две подусловия, които са изключително специфични и важни. Първо, това е, че ваксината, за да бъде премината през абсолютно всички тестове, освен тестовете за безопасност, освен тестовете за странични реакции, но и най-важният тест за ефективност, да се докаже, че тя предпазва. За момента ваксините не са преминали през тестовете не е доказано, че те предпазват. Това, за да се направи в пълния си вид, както е според европейските и световните норми, има си нормативни документи, ще трябва да мине още доста време, минимум година. Ако ние стоиме затворени за тази една година, аз мисля, че държавите ще фалират, а менталното здраве на населението никак няма да е добре. Преди малко чухме професор Мермерски в студиото, който каза, че според него пък съвсем скоро ще чуем за ваксина, че някои от държавите дори вече са готови с такава, но не са се подписали под нея, не са я патентовали. Вие съгласни ли сте с това? Аз мятам, че някакви продукти винаги ще има. Ето парите, които бяха на пазара, руските се оказа, че никак не са от ново поколение, са, нека да кажем, набързо направен вариант от класическа ваксина, която на всичкото отгоре може да се приеме, че е леко рискова с оглед на това, че много голямо количество от вирусните частици се използват, вирусни компоненти с много тежък адювант. Китайската ваксина, която също се работи китайски варианти, никой не знае нищо за тях все още. Мисля, че няма скоро да се знае. Що се отнася до американските и европейските разработки,
Там ситуацията е доста по-сложна, защото продукт някакъв се прави със сигурност и те имат разработка, със сигурност имат и мощности да я направят, но тук вече зависи до каква степен еврочиновниците ще са готови да поемат този изключително тежък риск, да се съгласат да се разпространява ваксина, която не е преминала при всички тестове и до каква степен ще опитат да задължат своите населения да го направят, защото тя веднага може да бъде атакувана, че не е преминала според всички мерки, да кажем, на Европейската фармакопея, която определя правилата. Не на последно място е факта, че всичко, което се чува за ваксините за момента, е основно от фирмите производители. Фирмите производители се състезават в момента изключително интензивно кой да подпише договорите с големите, нека да ги кажем, потребители на тези ваксини. Ако доскоро AstraZeneca беше водеща като тематика, ето съвсем наскоро вече Pfizer измести, но от днеска се чува, че и една много голяма компания с изключителни традиции, каквато е Sanofi Pasteur, също има готов прототип, който скоро ще бъде тестван. Така че напълно нормално да се очаква, че ще има голяма конкуренция и много ваксини ще бъдат предлагани на пазара, но отново ще кажа, това са прототипи, които все още не са официално легализирани като такива продукти. Има и българска разработка за ваксина. Запознати сте с нея? Какво ви е мнението? Да, в нашата лаборатория разработваме ваксината срещу COVID. Тя е финансирана изцяло от Институт Пастьор. За момента първият и вариант и прототип. В много напреднала фаза сме и ние скоро също ще кажем, че имаме прототип. Или да го кажем по друг начин. Това, че е създаден прототип, означава, че нещо е готово да бъде тествано. Разбира се, а по-големите фирми, които са с много голям капацитет, както и държавите, те инвестираха колосални суми в фирмите производители. Става дума за много милиарди, само и само доскорят колкото се може производството. Това обаче съвсем не значи, че идеята за тези ваксини е достатъчно иновативна и съвсем не значи, че те ще бъдат по-оригинални или по-ефикасни за работа. Ето, сега те първа започваме да обръщаме внимание върху всякаква информация, касаещи ваксините и всякаква информация, касаеща начинът, по който се дистрибутира. Например, ваксината на Pfizer, която е РНК-ова, ще трябва да се съхранява на минус 70 градуса, което е изключителен логистичен проблем не само за нашата държава и за всички държави, защото минус 70 се осигурява с така наречения сух лед. Това е въглероден двуокис, който е втечнен и е в тази температура поддържана минус 70 градуса. Две трети от авиакомпаниите отказват да превозват сух лед, защото това е една бомба. Изпарявайки се, тя прави голямо налягане и може да експлодира. Прекарвайки го само с сухоземен транспорт, ще го направи много по-бавно и още по-скъпо. Разбира се, в момента, който бъде доставено някъде, всички учреждения, които занимават с вакцинопрофилактика, всички здравни служби, ДКЦ-та, трябва да имат фризери на минус 70 градуса, така че в крайна сметка поддръжката на ваксината и дистрибуцията ще струва в пъти повече, отколкото самата ваксина. А какво друго ще кажем за нашия прототип на ваксина? Предполагам, че тя ще бъде по-достъпна. Няма как да се съхранява на минус 70 градуса. Нашият вариант е, той също е съвсем различен. Всъщност всички ваксини, които се разработват в момента, учените опитват да направят различни от стандартните прототипи, защото вирусът е много специфичен и това предполага различен подход. Ние сглобяваме така наречените вирусоподобни частици, в което използваме вирусни компоненти, които се разпознават от имунната система, но такива, които са интересни за имунната система на европейското население. Това е много важно да се каже, защото това, което хората не знаят, че различните етноси, различните нации разпознават различни компоненти в един патоген. Разбира се, една такава ваксина може да бъде направена, тя е затова направена състава, много лесно могат да бъдат сменени тези компоненти с други компоненти за друго място. Но за нашия вариант, който сме разработили, ще бъде монтирани буквално тези компоненти в частици-носители, които да ги заведат буквално до клетките на имунната система. Смятаме, че ще бъде много ефикасен като подход и изключително достъпен като съхранение и като дистрибуция. Тя ще се стои на стандартна температура от 4 до 8 градуса, каквито са стандартите. Давате ли си срок? Ние изпълняваме проекта с Пастьор, имаме изключително строги срокове в тях, които трябва да спазваме, така че до нова година ние трябва да имаме прототипа със сигурност. След което, разбира се, това е научния проект. Научните проекти свършват с изпълнение на прототипа и с тестването му в лабораторни условия на експериментални животни.
След което вече, как така да се каже, топката е в ръцете на администрацията на държавата, която трябва да реши, ще инвестира ли в българската ваксина, в българско производство, или ще купува чужда такава. Аз чух една колосална сума, че отделена за купуване на чужда ваксина, суми от половин милиард или нещо такова. Само ще кажа, че най-тежките, най-сериозните и пълни клинични изпитвания да се направи на българска ваксина ще струват в пъти, пъти, много пъти по-малко. И самото производство и самата дистрибуция няма да е скъпа. Две неща от тук, които ми станаха любопитни. Вие казахте, че в зависимост от различното географско положение, вероятно и от генофонда, в зависимост от това, трябва да бъдат пригодени към различните държави. Говорихме си по този въпрос и че българите, вероятно, имаше такива теории, са защитени повече от COVID-19 заради БЦЖ ваксините. Това така ли? То беше просто спекулация. В смисъл, спекулацията в науката не е лоша дума. Това значи предположение, което не е базирано на реални факти. Много ни се искаше да е така, защото имахме в самото начало доста ниска смъртност. Само че смъртността в страните зависи от много фактори. Един от тях е разпределението на населението, възрастовите граници, какви са и в какви контингенти живеят. Ето, например, огромният брой от жертвите в Западна Европа бяха от домове за възрастни хора, където вируса поникна бързо. И през април там имаше изключително висока смъртност за сметка на последните месеци, в които броят случаи позитивни на COVID е огромен, но пък смъртността е много по-ниска. При нас се получи точно обратното. При първата среща ние успяхме някакси да скриеме до голяма степен възрастни хора, защото те пък и ние имаме много малко домове за възрастни в сравнение с Западна Европа, а и освен това, доста от възрастните хора живеят в малки села, нямат много контакти с много, много евентуални преносители, но при едно масово разпространение на вируса си видя, че всъщност смъртността е висока, което показва, че нашето население е доста уязвимо по отношение на едни такива инфекции. Ако трябва да погледнем общата картина, ако трябва да погледнем общата картина в момента, беше направено едно сравнение между България и Италия, че в най-черния ден, в процентно измерение, в най-черния ден в България процентът смъртност е бил дори по-висок от този в Италия. А Италия беше, за съжаление, най-тежко засегнатата европейска държава по време на първата така половина от пандемията. Така е, като абсолютен брой жертви, ние сме много далеч от Италия, разбира се, но да, в един пиков момент се получи нещо такова. Друг е въпросът, че има много спорни моменти и много хора спорят изобщо в медицинските среди. Знаете, не се правят аутопсии на болните с починалите от COVID. Обикновено всеки, който е позитивен, е записан, че е починал от COVID. Големите спорове са дали вируса е причината за това или просто хора в много тежко състояние. Вируса в някаква степен е спомогнал малко за заболяването. Разбира се, загубите на близките на тези хора са големи, на практика няма значение за тях какво е, но би трябвало ние да сме много наясно в каква степен патологията на вируса се държи на него самия или в каква степен ние сме всъщност изключително уязвими по отношение на много хора с хронични заболявания, които има в страната. Какви са, навлизаме в зимния период, какви са вашите очаквания за развитието на болестта в нашата страна и като цяло в света? Всъщност, зимата заболеваемостта е по-висока от много фактори. Най-вече хората са затворени много повече време. Логично, не са в парковете, в градините, не са на морето. Доказано е, че слънцето и особено UV-лъчите са изключително мощен фактор. Вируса не се разпространява. Бидейки в много по-компактни групи, разбира се, това число и учениците, които са на училище и които способстват за разпределението в семействата, вируса се движи от семейен принцип в работни колективи, дори при едно пълно затваряне на страните, няма да промени съществено нещата, защото вече разпространението е страшно високо и то ще продължи на семейен принцип, просто ще бъде малко по-бавно. Да, това ще го забави, може би ще даде глътка въздух на здравната система, но пък за сметка на това ще продължи много по-дълго, което не се знае в един дълготраен план как ще се отрази вече не само на здравната система, но и икономиката цяло. Ние виждаме колко сериозен е натиска върху редица сфери от общественият живот, колко икономики на практика са пред колапс заради затварянето на държавите и което ще доведе до доста недоволни хора и доста хора, които ще се запитат кое за тях е по-важно.
И на финала един въпрос. Тъй като говорим за това, че неизменно всички ще се сблъскаме, вероятно или по-голямата част от нас с вируса, мерките, които се предприемат от здравните власти в България в момента, които не са толкова строги, колкото бяха през март, април, май, дават ли и кога ще дадат ефект, ако не веднага и в момента? И според вас достатъчно строги ли са? Необходим ли е този пълен локдаун, за който се говори? Пълният локдаун се проповядва от хора, които според мен имат доста екстремни виждания за живота изобщо. Аз лично не смятам, че локдауна ще способства с каквото иде. Аз съм против строгите мерки, дори тези ми се виждат прекалено строги, но това е от разбирането ми, че на практика колкото по-бързо свърши всичко това и колкото по-бързо премине вируса през населението, толкова по-бързо ще приключи този проблем за нас. Би трябвало това, което съветваха през период група учени от световни университети, ако успеят държавите да предотвратят контакта с рисковите групи и да оставят младите ученици да контактуват максимално бързо, това ще намали безкрайно много контакта на рисковите групи с тези вирусоносители. Държавите обаче нямаше как да го направят това нещо, в смисъл нямаха ресурс, нямаха капацитет, всички държави по света, и затова решиха да направят по-лесно, да предприемат един тотален локдаун, да затворят цели градове и държави, виждаме затворени. И отново ще кажа, не смятам, че това по някакъв начин ще способства тези държави да бъдат в по-добра ситуация. Може човек да види, да сравни държави, които бяха в пълен локдаун, да кажем, полета, какво е състоянието им в момента, спрямо държави, които не затвориха и които не бяха в такава степен. На практика разлика няма почти никаква по отношение на броя или на процента хора, а смъртността в някои държави е дори много по-ниска. Тоест, вие сте за по-либералния подход. Категорично. Много ви благодарим за това гостуване. Със сигурност от тук нататък ще следим темата COVID-19, както ние, така и вие, така че винаги сте добре дошли в студиото на Healthy Morning. Благодаря. Благодарим на професор Чурбанов. Вие сте с сутрешното предаване Healthy Morning на Code Health TV. Желаем ви успешен ден и ще се видим отново утре.